Здравейте, ние сме вашия ремонт.com или фирмата LG Engineering 2001. Тук занимаваме се с електротехника. На този обект сме дошли, за да извършим една дребна електроуслуга. Това е нашата колежка електротехник. Здравейте, кажете какво трябва да направим тук на този обект. Ами, клиентите са ни повикали, за да монтираме два контакта и един ключ, тъй като ще се наложи майсторите да използват контактите, да работят с машини. И сега ще ви покажем как правилно да извършим този монтаж. Като начало ще трябва да изключим напрежението. Проверяваме, имаме напрежение. Аз съм електроинженер от Техническия университет, защото много хора подлагат, като видят дама на обекта, подлагат под съмнение уменията ни. Има и други колежки в тази сфера, с които се надявам да се сблъскат клиентите все по-често, тъй като давите са доста прецизни. Наблюдавайте как ще протече отблизо монтажа, тъй като инсталацията е двуполюсна. Ще се наложи да направим мост, за да изолираме корпуса. Но преди това аз... Ще да разглобите най-вероятно контакта. Да, ще демонтирам контакта. Може да погледнете, тук са доста дебели. Двуполюсната инсталация от 4 квадрата. Доста сложно за монтаж на обикновен контакт от 16 ампера, но смятам, че колежката ще се справи безупречно, тъй като е доста пипкава. Да. Ето в момента занулява на корпус контакта чрез мост от металния корпус и пластина в средата към нулевия проводник. Работим само с най-добрите инструменти. Смятам, че на Книпек са такива. Трябва така да се ушири доста, за да може, нали, да влезне в шлица 4 квадратовия проводник. Снимате от този ъгъл, за да виждате, да покажем на нашите бъдещи клиенти как точно се извършва монтажа. Винаги проверявам. Няма напрежение, предпазителя е изключен, в случая главния, тъй като нямаме други консуматори, които да работят към момента. Ето виждате, нулевия проводник влиза, 4 квадрата нулев проводник влиза в шлица към 0. Имаме проводник, който отива към корпуса, добре стегнат, много е важно това нещо. Колежката стяга добре нулевия кабел. Ето сега трябва монтираме фазата и я монтираме отляво с цел да бъде по-далеч от нулата. За да не се получи искра от пренапрежение и вследствие на което да падне предпазител и да стане нещо по-неприятно спрямо късото съединение. Сега да го правим професионално, с професионални инструменти, които гарантират това, че ще може проводниците да бъдат добре вкарани в шлица. Да, смятам аз, че е добре. Сега стягаме с правилния бит отверка. Много е важно, за да не се замазва винта и резбата на контакта. Стягаме много хубаво, да няма хлабави връзки. Това е също много важно. Това е от ключово значение. Много колеги го омаловажават, бързайки, но... Както и хоби електротехници, които нямат нужните познания и опит. Ето, стягаме най-добре на ръка в случая. Да си го стегнем на ръка, да покажем на хората, защото ние имаме правилния бит машина, но най-добрият вариант е, когато са по-малко бройки и не бързаме за никъде, да ги стегнем на ръка, за да знаем, че всичко ще бъде добре изпълнено. Въпреки че са много дебели кабелите, 4 квадрата, както казахме, много добре се получи и се прибра, тъй като целим да избегнем хлабав контакт, когато колегите използват контакта. Виждате, ние сме винаги добре оборудвани. Слагаме
капачка на контакта, който е с различен вид отверка. Трябва да е с права отверка в този случай на този контакт. Клиента ни го е предоставил. Не е нов, но все пак тук няма да... Този ще бъде временен такъв. Може да проверите и да видите нагледно, че е много стегнат. И по-късно ще ви покажем как да монтираме ключ. До скоро!